Здравейте, приятели! Днес по-рано разработчиците от Blizzard проведоха разговор относно Diablo 4 и началото на сезон 1, както и какво ще предостави той, разбира се, и датата, на която ще започне. Така че нека да обсъдим нещата заедно. Започвайки с първата и може би най-важна информация, началото на сезон 1 ще се състои на 20 юли от 8 часа българско време. Е началото на сезона, тогава започва и сезонната тематика ще се върти около Malignant сърца. Какво ще каже това? Че ще има сезонен квест, верига от квести, която ще ни позволи да използваме така наречените Malignant Hearts. Ще има 32 от тях и те ще представляват допълнителна сила, която ще можем да използваме с героя си. Ще наподобяват много на представете си аспектите, които използваме до момента. За да ги използваме, ще трябва да убиваме елитни създания, които са partly corrupted или частично корумпирани, които ще пускат malignant сърца. Ще изпълняваме даден ритуал с така наречения cage of binding, който е някакъв предмет, който ще получим изпълнявайки веригата от квести, и това ще превръща елитите в напълно корумпирани, fully corrupted, и след като ги убиеме ще падат тези malignant сърца, тези malignant hearts, които можем да слагаме след това в нашите jewelry-та. Това са пръстени и амулет. За целта е хубаво да се знае, казах вече, че ще са 32, които ще са разделени на 4 категории. Тук съм си ги записал, ще са разделени на 4 категории. Всеки един сокет от бижутата ни ще бъде infested, което значи, че дори да няма сокет, нали, дупка, можем да идем при джоура и да направим при бижутера, да направим дупка на предмета, което ще ни позволи също така да сложим едно от тези сърца. Споменах, че ще са 4 различни типа и всяка една дупка ще има цвят. Нали? Като четвъртия тип ще може да пасва във всеки един от тези цветове. Представяме си, нали, зелено-синьо-червено, да кажем, или бял-зелено-червено, още по-добре. Три от тези типове, от 32 предмета, ще могат да пасват само в определен цвят, като четвъртата категория ще може да пасва в всяка една от дупките, без значение какъв цвят е. Следващото нещо е, че ако решим по някое време да извадиме сърцето, това Malignant Heart, от сокета, то ще бъде унищожено. Така че имате го това на предвид, като ги използвате. И тук виждате също има пример как би изглеждало дадено такова сърце. Виждаме, че това е герой 20 левел с 352 демидж, и този предмет му дава ефект, когато удря, когато прави critical strike-ове, наелектризира противника за 2,89 секунди, карайки да подскача дъга, удряйки другите противници за 64%, за 64 грамотевичен демидж, lightning damage, което значи, че 64 от общия му 352, и това пак е демидж, който сигурно скалира, не знам, трябва да се пробва, трябва да се види. Това са над 20% от неговия демидж, което си е доста добър бонус към героя. Да, ще губим евентуално броня, която ще махаме, нали, тук черепите от пръстените, от бижутата, но за сметка на това
ще получаваме доста силни офанзивни умения според мен. И имайки предвид, че това е само едно от тези 32 сърца, които ще са налични и ще парат, и е само левел 2 с 266 item power. На по-голямо ниво съм сигурен, че ще дават много по-силни бонуси, пък и все пак не знаем още какво ще предоставят. Следващото нещо е относно сезоните, е, че ще има ново подземие, което ще се казва нов дънжен Malignant Tunnels, където най-лесно според Blizzard ще е най-доброто място, където можем да намерим тези Malignant сърца. И също така ще има нов бос Varshan the Consumed. Единственото нещо, което аз лично не разбирам, е този бос дали ще е в това конкретно подземе, в този дънжен, или ще е просто световен бос, World Boss. Относно сезонните герои, там не се променя много, освен може би да споменем, че ще имаме опцията да прескочиме кампанията. Конете, нашите маунтове, ще са незабавно на наше разположение, не трябва да минаваме някакъв допълнителен квест с тях, както трябваше първоначално. И както споменах и в едно от предишните видеа относно сезоните, всичките Лилит статуйки ще са отключени, както и Ренауна, който печелиме от тях, ще е отключен и за сезонните ни герои. Същото се отнася и за всички зони, които сме разкрили на картата, и Ренауна, който идва с тях. Така че поне едно хубаво нещо, че тези неща няма да трябва да ги търсиме наново. Относно сезонните награди и сезонното пътешествие, Season Journey, това ще наподобява много на Season Journey-то от Diablo 3, или така нареченото пътешествие, където виждате, имате различни чаптъри, глави, една и 2, 3, 4, 5, 6, 7, ако ги броя правилно, където изпълнявайки определени задачи вътре в играта, било то събирайки Malignant сърце или изпълнявайки някой дънжън, ще ни дават всеки чаптър, ще ни дава съответни награди, зависимост, нали, виждате, че са няколко от тях. Изпълни 7 от 9, за да спечелиш наградите и да прогресираш към следващия чаптър. Значи не трябва да изпълняваме даже абсолютно всичко. Можем, нали, ако искаме, но не е задължително. Следващото нещо е Battle Pass-а. Него сме го обсъждали и в предишното видео. Така ще изглежда, ще има прогрес към него. Общо ще са 90 нива, от които 27 ще са безплатни, 63 ще са с платения Battle Pass, които са изцяло козметични. Пак повтарям, казвал съм го и преди, няма нищо тук, което да може да направи героя по-силен, един вид няма pay to win фактор. Това, да, за което се вълнува, ще има нова козметика в магазина, но не мисля, че е толкова важно. И последно, но не най-маловажно, е, че след днешния разговор, както виждате, има нови patch notes, много bug fix-ове, които са били пуснати след разговора. Можете да си ги прочетете сами. Линк ще сложа долу в описанието, така че погледнете ги. Най-важното от тези неща може би е, че от днес съндъците, които отваряме в Helltide, ще имат шанс да пускат вече уникални предмети, което не беше така допреди. Следващото интересно нещо, поне за мен, е, че са увеличили тавана на материалите, които можем да носим с героя, или нали, като чупиме при ковача, от 999 до 9999. И това не мисля, че е толкова важно, но да, променяли са кръвта и демиджа, който правят съответните босове. Това обхваща основните промени, които обявиха днес. Не знам още дали ще има тестов сървър, на който да можем преди старта на сезона да влезем и да тестваме как ще се усещат тия неща.
Но произхождайки от факта, че това винаги е било така на Diablo 2, на Diablo 3, предполагам, че е тук най-вероятно, може би седмица или две преди старта на сезона, което всъщност то няма много де. Може би евентуално другата седмица да пуснат някакъв тестов Realm сервер, в който може да влезем и да тестваме сезонната тема и как се усеща и евентуално дали ще има някакви бъгове, което аз лично предполагам, че най-вероятно ще има поне в началото и не знам дали по време на сезона ще ги оправят тези неща, но съм сигурен, че ще има някои от тези сърца, които да са доста силни, така че трябва просто да изчакаме и да видим. С това приключваме днешното видео. Надявам се, че ви е било интересно, че ви е било полезно. Ако е така, моля, ударете по един палец нагоре, последете канала, ако все още не сте. Това ми помага да се разрастваме и да продължаваме да правя такива видеа. Споделяйте с приятели и коментирайте какво мислите по въпроса и дали ще разцъквате сезон 1. Чакам ви там. До нови срещи!